Един от съветниците на министъра на земеделието и храните Кирил Вътев е председателят на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите Илия Проданов. Предложението дойде неочаквано за мен, честно казано. Министър Вътев се обади по телефона, никога не бях комуникирал с него по телефона преди това. Дори, честно казано, и телефона му нямах като ми звънна. Обади се, каза за какво се обажда. Естествено, направихме си среща, защото по телефона няма как да добиеш представа всъщност за какво става въпрос. Направихме си среща и аз след това инициирах управителен съвет на асоциацията и решението го взехме управителния съвет. Аз на министър Вътев още в ден първи му казах, че аз не ставам съветник в министерството като личност Илия Проданов, а като председател на Националната асоциация. И решението ще бъде взето от асоциацията, а не от мен в лично качество. И така се стекаха обстоятелствата, направихме управителен съвет, асоциацията взе това решение, премерихме плюсовите и минусите, които естествено ги има и от двете страни. Няма как да няма и минуси. Ангажираността ми като съветник е сериозна, въпреки че дали съм ангажиран или не, до някаква степен си го избирам и аз сам. Но просто като личност може би съм такъв, че си налагам по-голяма ангажираност и искам да свърша нещо конкретно като съм тук. Така че претеглихме плюсовите и минусите и решението беше взето общо от всички. В управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите участват всички регионални структури. В браншовата организация членуват над 2300 земеделци. Всяка една от структурите си проведе собствен управителен съвет и след това дистанционно гласувахме просто резултат. Без да търся провокация, какво бихте отговорили на онези, които смятат, че с тази позиция, която сте приели, вие сте в конфликт на интереси, и на други, които казват, че вие вероятно сте троянски кон в министерството? Да, троянски кон съм, така е. Троянски кон съм за администрацията и съм в полза на бранша. Това не го отричам. Аз в първия ден още на министър Вътев му казах, че на никой няма съм удобен там вътре. То е ясно, но той каза, че за него това не е проблем и идеята е да свършим работа. Така че от тази гледна точка такъв троянски кон, ако имаш предвид, да, така е. Не съм удобен вътре на администрацията, но пък мисля, че съм и конструктивен и успявам и до някаква степен да им помагам. Сега вече, нали, това е, всеки сам си определя мнението за някой. Аз не мога да кажа какво мисля администрацията на тази тема. А иначе, относно мненията, които и аз виждам, да, не е като да не следя и социални мрежи и интернет пространство. Аз съм приел негатива от ситуацията, в която се намирам и като председател, и като съветник. Приел съм това, че не всеки ще възприеме това, което върша. В крайна сметка за мен е важна целта, тя е да свършим конкретни неща за бранша. Като човек, ако в даден момент преценя, че моите възможности са се изчерпали, аз имам достатъчно добър мотив да си се върна на село и да си работя бизнеса, защото си го обичам, така че няма какво да се колебая въобще по темата. За да бъдат ефективни политиките в земеделието, трябва да се планират с дълъг хоризонт на действие. Няма как да си правим илюзии, че който и да е министър, ако той е министър 6-9 или една година, 6 месеца, 9 месеца или една година като министър, може да свърши нещо. Болните теми в земеделието са такива, които изискват доста дългосрочна политика и напояване, и поземлени отношения, промяна и каквото и да било друго. Ето стратегически план. Сега в момента ние правим промени в стратегическия план, се подготвят. Защо? Защото този стратегически план е правен от три правителства. И
ако държавата не иска да се случват нещата както трябва, тези всички процеси трябва да бъдат планирани дългосрочно. Ако искаме да променим напояването в България, може ли да стане за 6 месеца или за 9? Това не е мислимо. Политиката в напояването и стратегията за напояването трябва да бъде 5, 10, 15, 20, 30 годишна, 50 дори на места. Колкото и да има добро желание, няма как да стане бързо. Поземлените отношения е по същия начин. Там, ако искаме да правим законови промени, те също изискват доста дълго време. Доста дълго. И като сметнем и всички ежедневни неща, които са на дневен ред, особено стратегическия план, който в момента, ако искаме за следващата година той да бъде променен, ние трябва до края на септември да сме входирали в Европейската комисия тези промени. Така че то не става от днес за утре. Това е доста дълъг процес. И общо взето енергията на Министерството до голяма степен е заета с това. Една от големите задачи пред ръководството на Аграрното ведомство е опростяването на административния език в нормативната уредба. В интервю за AgroTV министър Кирил Вътев призна. Всички указания на ръчници трябва да бъдат написани точно, ясно и недвусмислено. Ето това е нещо, което искаме да постигнем, но още не можем да се похвалим с успех. Много работа имате в тази посока, защото всички се оплакват, че без помощ консултантска не биха могли да се справят с нито едно заявление, с нито една наредба. Нормално е да има такива оплаквания, но когато такива оплаквания идват от високо интелигентни хора, с висока икономическа култура, с по 2-3 висши образования, с по 2-3 западни езика, проблемът е много сериозен. Аз нямам претенции за чак такова ниво, но се опитах да разбера нещо от тези наредби. Честно ви казвам, нищо не разбирам. Ако аз трябва да направя заявление, също трябва да търся консултанти. Това не е нормално. Може би това е нещо, което най-много тежи на земеделския производител. Цялата тази бюрокрация, която ни е обхванала, всяко нещо да бъде документирано, да бъде отчетено, да бъде проверено. И наистина доста, доста голям брой колеги направо са вдигнали ръце от този процес, особено в нашия сектор, където подпомагането е изключително минимализирано като стойности. Ние взимаме минималното, което може да се даде като подпомагане в нашия сектор. Общо взето от това надолу държавата ни по регламент няма как да слезе. И доста често се питат колегите, струва ли си усилията, цялото това нещо, цялото това изпълнение на ангажименти, цялото това купуване на документации, ограничения, които спазваме, дали се струва въобще за парите, които получаваме. Младият председател на нас, Илия Проданов, баща на 3 деца, съзнателно е поел задачата да бъде съветник на министъра на земеделието и храните, но не храни илюзии, че позицията ще му донесе дивиденти. Аз съм воден единствено от идеята да решим проблемите в бранша, докъдето е възможно. Всички сме наясно, че човек, който да реши всички проблеми, няма. Но това е процес. Процес, който изисква хора и винаги, когато се коментира темата проблеми в даден сектор, винаги разговорите са едни и същи. На мен не ми се занимава с политика, на мен не ми се занимава с това да ходя в София, с това да вляза в министерството, с това да свърша конкретна работа. Да, да, ама ако всички казваме по този начин, няма кой да я свърши. И аз пак го казах още в самото начало. Ако този процес мен като човек ме изведе до позиция, която нямам какво повече да свърша, па се връщам на работното си място, което си ми е запазено така или иначе. Да, все пак в момента бизнеса ни продължава да работи. Аз затова съм благодарен и на семейството ми, които така поеха голяма част от нещата, които аз върших, защото в момента просто нямам възможност да ги върша.